Водороден генератор B1 или B12, кой да изберем? От какво зависи да получим по-големи ползи при използването на водороден генератор? Здравейте. Аз съм Стефан Панайотов, производител на водородно оборудване от 2010 година. Когато попаднете на нашия сайт, ще забележите, че предлагаме много и най-различни водородни генератори, предназначени за инсталация в автомобили с цел намалене на експлуатационните разходи. Водородните генератори B1 и B12 са предназначени за ползване в автомобили с 12 волтова инсталация. Много често нашите клиенти се питат, кой да избера? В това видео ще ви обясня каква е разликата между двата генератора и какво е предназначението им. Надявам се това да ви помогне да направите своя избор. Ще ви обясня какво е въздействието на брановия газ при работа на двигателя на автомобила. Няма значение какъв автомобил карате – бензинов, дизелов или на газ. Всеки един от тези двигатели е много неефективен. Съвременните двигатели изгарят от 35% до 50% от горивото си в цилиндъра. Това означава, че до 50% от горивото успява да изгори ефективно в цилиндъра. Останалите 50% догарят в изпускателната система или се изхвърлят е в атмосферата под формата на дим, сажди или до изгорели фракции и вредни емисии. Когато подадем двигателя Браунов газ, процесът по изгаряне на горивото се ускорява и вече изгаряме ефективно в цилиндъра не 50% от горивото, а например 55% или 65%. Допълнително изгореното гориво осигурява повече енергия, която повишава въртящия момент на двигателя, и ние получаваме увеличена мощност от единица гориво. Повишената мощност и въртящ момент карат двигателя да задвижи автомобила по-бързо и скоростта му да е по-висока. Ние обаче бихме желали да се движим с определена скорост. Затова повдигаме крака си от педала на гъста. Така може да се движим с позволената скорост, използвайки по-малко гориво. По-леко натиснатият педал на гъста означава по-малко потребление на гориво, а това автоматично води до намаление на разхода. Другият положителен ефект за по-економична работа на двигателя идва от почистването на нагарите в него. Всеки двигател при нормалната си работа образува нагари в цилиндъра и по изпускателните клапани. По-новите автомобили с по-високи екологични норми имат инсталиран DPF филтър и извършват рециркулация на газовете с помощта на EGR клапан. Добавеният към гориво-въздушната смес браунов газ, когато пад, попадне в цилиндъра, се свързва с натрупаните нагари. Вследствие на тази химична реакция нагарите, които всъщност са въглерод, се превръщат горим газ, метан и той бива изгарян. Липсата на нагари в цилиндъра по буталните пръстени и в леглата на клапаните означава повишена компресия. При подобряване компресията на двигателя се повишава мощността му и той става по-ефективен и започва да потребява по-малко гориво. При цилиндър без нагари маслените бутални пръстени по-добре обират и свалят в картера отложеното по него масло. Това също не позволява образуването на нагари, защото не се изгаря масло по стените на цилиндъра. Преподобрена работа на буталните пръстени в картера не се вдухват изгорели газове. Маслото не се окислява и запазва мазителните си качества. Добро масло и добро смазване означава по-добра работа на двигателя и намалено износване. Тоест, по-малко ремонти. Както вече казах, брановият газ подобрява значително изгарянето на горивото. В резултат на това значително се намаля отделянето на вредни емисии. При дизеловите двигатели показателят, който се следи, е димност на изгорелите газове. При автомобилите, работещи с браунов газ, димността в изгорелите газове се намаля от 2 до 3 пъти. Съвременните Реал двигатели са оборудвани с DPF филтър. Ролята на DPF филтъра е да задържа саждите и финните прахови частици, за да не се изпускат директно в атмосферата. Вследствие на това натрупалите се сажди създават преграда и пречат на изгорелите газове да излизат свободно в атмосферата. Създава се така нареченото обратно налягане, а то пречи на нормалната работа на двигателя. Тъй като димността на изгорелите газове на двигателите работещи в водород се намаля 2 до 3 пъти, количеството на отложените по DPF филтъра финни прахови частици е няколко пъти по-малко. Това позволява на двигателите да работят с понижено обратно налягане, което автоматично води до економия на гориво. Сега е моментът да спомена – за може би най-голямата економия от експлоатационните разходи на автомобила. По-малко отлагане на фидни прахови частици означава по-малко регенерации и удължен живот на DPF-филтъра. Три пъти по-малко затлачване на филтъра означава три пъти удължен живот. Цената на DPF-филтрите започва от 1800 евро и достига до 4000, може и повече. Спестените средства за на dpf филтър са си чиста печалба от няколко хиляди евро, осигурена от генератора на газ на Браун. Подобна е ситуацията с катализаторите на бензиновите автомобили. При тях също се намаля количеството твърди частици отделени в изгорелите газове. Катализаторите не са толкова скъпи, но не са и безплатни. Удължете живота на катализатора и спестете средства за замяната му. Колям проблем за съвременните бензинови и дизелови автомобили е рециркулацията на изгорелите газове. Тя се прави с цел намаляне на отделените азотни окиси от автомобилите. Това е много добре, но при нея се отлагат множество нагари по ЕГР клапана на дизеловите автомобили или пък се затлачват смукателните колектори на съвременните бензинови автомобили с директно впръскване. Един ремонт на ЕГР клапан или почистване на смукателен колектор не е ефтина процедура. Започва от 200-300 евро и може да надмине 500. Всеки спестен ремонт вследствие на намалена димност на изгорелите газове при работа на двигателя с водород си е чиста печалба. В началото на това видео обещах да ви обясня как да направите избора, кой водороден генератор да изберете, B1 или B12. След като вече ви запознах с ползите от водорода, добавен към горил въздушната смес на двигателя, ще ви обясня и какво количество е необходимо. Преди повече от 10 години смятах, че количество газ на Браун се определя по формулата. Около 500 мл. на минута газ за всеки 1000 кубически см обем на двигателя. Оказа се обаче, че това не е така. Водорадът, който произвежда нашите генератори, се получава чрез електролиза на вода. За този процес е необходимо много ток, а електричеството се произвежда благодарение на въртенето на альтернатора, което пък е възможно само ако двигателят изгаря гориво. Всяко натварване на двигателя означава разход на горивото. Примерът, който е познат на всички ни е климатикът. Идеята на ползване на водородния генератор е при минимални разходи на гориво за производство на водород да имаме максимален ефект на спестено гориво. Пред нас стои задачата с колкото се може по-малко разходи да постигне максимална ефективност. Преди години при пред нас дойдоха колегите ни от Франция, с които основахме проекта Антисмок. Те бяха подписали договор с общината на град Париж за провеждане на демонстрационен екологичен проект по инсталация на водородни генератори на различни превозни средства. Специално за този проект ние разработихме антисмок Водороден генератор B1. Заданието беше да се създаде малък, удобен за инсталация, много надежден и ефективен водороден генератор. B1 е водороден генератор, който може да бъде инсталиран от всеки човек с елементарни технически умения. Една част от кабелите са предварително инсталирани на водородната клетка и остават само да се включат с помощта на четворния куплунг към контролера. Чрез друг кабел, който вече е включен в контролера, се подава захранване и управляващ плюс към системата. Контролера се грижи за безопасната работа на генератор. В него има предвидени две термични защити. Една на силвия модул и втора общо за контролера. Има предвидена и защита против замръзване при температури под минус 6 градуса. Контролерът подава светлини и звукови сигнали при нужда от доливане на вода, в случай на проблем с електрическата инсталация или когато водородният генератор не може да изпълни заданието си. В случай на авария с альтернатора на автомобила и отпадане на зареждането на акумулатора, водородният генератор се изключва за да спести електричество за нормалната работа на другите потребители. Водородният генератор B1 е предвиден да работи с двигатели до 4000 кубика, които преминават максимум 25-30 000 км годишно. За професионална употреба и автомобили, които изминават над 200 км дневно, ние сме проектирали водородния генератор B12. Водородната клетка на генератор B12 е проектирана с възможност да работи 24 часа без прекъсване. Площа на електродите и количеството електролит във водородната клетка са проектирани да понасят големи натоварвания. Контролера на водородния генератор позволява да регулираме тока в по-широки граници. Ток от 20 А не е проблем за клетката и контролера. Друг въпрос е въпросът, че това натоварване не е необходимо. Контролерът е разположен в стабилна алуминиева кутия. Тя позволява с голямата си площ добро охлаждане на силовите компоненти. Водороден генератор B1 е предназначен за каране основно в градски условия и на малки разстояния от любители шофьори. При него има заложени доста автоматични функции, които го предпазват от аварии, но не позволяват на водача да взема самостоятелно решение как да го експлоатира и, например, кога да долива вода. При намаляне нивото в клетката апаратът автоматично се блокира и започва да издава на всеки 5 минути двойен звуков сигнал. При генератора B12 сме предвидили да се подаде светлиният сигнал на водача при ниско ниво в клетката. Едновременно с това сме оставили запас, който позволява на водача да долее вода дори и след няколко часа. Например, при международен транспорт възможността за спиране за обслужване на автомобила е ограничена, защото сте на магистрала или ви остава малко време за да изпълните доставката. Много често при транспортните компании се ползват двама шофьори и автомобилите се движат почти денонощно. Водородната клетка на водороден генератор B12 позволява денонощна работа. Накратко. Водороден генератор B1 произвежда минимално количество газ, което е необходимо на двигателя за намаляне на експлуатационните разходи на автомобила. Водороден генератор B12 е предназначен за професионална работа при високо натоварване. И двата водородни генератора B1 и B12 ни позволяват да намалим експлуатационните разходи на автомобила, включая горива, масла, ремонти и резервни части с около 17%. Водородни технологии произвежда водородно оборудване с приложение в индустрията, транспорта и медицината от 2010 година. Нашите водородни генератори работят по цял свят. За повече информация и връзка с нас посетете сайта ни echecho